В дните, когато родопските върхове още говореха с боговете, а реките носеха шепота на звездите в недрата на земята, живял жрец и маг на име Орфнотон. Роден от майка виделица и баща, пазител на тайните, той носел в себе си и светлината на утрото и мрака на здрача. От майка си наследил дарбата да вижда нишките на съдбата, а от баща си ключовете към забравени ритуали. Сърцето му жадувало знание, но жаждата за власт била още по-голяма. Той изучил всички древни свитъци, но смъртта оставала единствената врата, която не можел да отвори. Затова решил да потърси ключа не към небесата, а в дълбините. Една нощ, под червената луна на сечен месец, Орфнотон слязал по стъпалата, изсечени в черната скала, където течала реката на забравата, вход към подземното царство. Там, в черните зали на сенките, той потърсил тайната на безсмъртието. Сенките го посрещнали с думи като кадифе, обещавайки му не просто живот, а власт над самото време. «Ще ти дадем вечен живот, жрецо, ако ни отвориш врата към света на живите, за да вкусим отново от слънцето». Орфнон, заслепен от гордост и уверен, че може да надхитри и самата тъмнина, приел сделката. Но щом докоснал черния извор, ледената му вода не утолила жаждата му, а впили корени от мрак в самата му душа. От тогава носел две лица. Едното, благородно и светло, спомен за любовта, която някога познал. Другото, студено и властно, родено от жаждата на сенките. Двете му същности водели вечна битка. Светлата му страна страдала за всяка отнета искра, докато тъмната се хранела с болката, ставайки все по-силна. За да поддържа безсмъртието си, той трябвало да пие от искрите на чисти души. И сенките го научили на коварство. Да се явява пред жертвата в образа на най-скъпия и любим. Но през вековете Орфнотон търсел една особена душа, тази на девойка, която в зората на времената, преди сделката му с мрака, му била дала парче от своята светлина, за да го спаси от смъртна рана. Той забравил името й, но не и усещането за нейната чистота. Вярвал, че ако я намери и заключи в капсулата на времето, ще има вечен извор, който никога няма да пресъхне, и така ще се освободи от нуждата да наранява други. Така гласи старото пророчество на планинските жреци. Когато пленената светлина се пробуди и огледалото й покаже маска, а не любов, тя ще събере лъчите си и ще запали небесата. Тогава човекът с две лица ще усети в гърдите си разпада на веригите, с които е оковал сам себе си. И до днес казват старите, когато в Родопите луната кърви, можеш да видиш силуета на мъж с две лица, който търси не своята жертва, а онова парче светлина, което някога е изгубил.